В нашето обращение, че е свързан с това, че предупредихме хората, че след 10 часа срещу тях има готовност да се приложи сила. Да бъдат предпазливи и да не дават по никакъв начин основание това да стане с техните действия. Казахме, че опозицията напуска парламента. След такъв сблъсък, след такова пълно неразбиране и невъзможност да се постигне каквото и да било, след такъв конфликт ние не можем да останем в този парламент. Че отиваме към подготовка на национална политическа стачка и към гражданско неподчинение. И завършваме отново с призив хората да не дават никакви основания срещу тях да се прилага сила. Имаше ли преговори за общо? Не. На практика нямаше. А с господин Добрев? Ние му казахме нашето предложение за тяхната декларация и за гласуване на нашата декларация в Народното събрание и срещнахме пълно неразбиране. А не излязаха ли извън това, което очаквахте нещо? Своята отговорност ние носим. Но не носим отговорност за това, че вече 13 часа се действа върху нервите на тези хора. Защото ние сме от 13 часа тук. Кой трябва да поема там? Мнозинство можеше да прогласува против нашата декларация и да си отиде. Ние настояхме те да гласуват нашата декларация изцяло. Или да я приемат, или да я отхвърлят. Да, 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 да
Господин Костов, за какво говорихте с левицата сега? Слушам обвиненията тук, че съм мръсник и така нататък. Това е терминологията. Добре е да ги запишете какво говорят. Добре, ме... В такава ситуация не би трябвало да се нагнетява напрежението. Все пак утре председател на парламентарната група ще връчи на господин президента нашия мандат. Господин Стенов, за какво говори? Нали сте сигурни, че сме обсъждали ситуацията, която е днес? За нищо друго не бихме могли да си говорим. Да, нещо конкретно. Говорихме си, че интересите на България наистина са над всичко. Говорихме си, че утре трябва да започнат незабавни преговори между двете политически сили. И двамата сме на мнение, че компромис може да се постигне, че отстъпки трябва да бъдат направени. Аз заявих отново съвсем категорично своята теза. Единственият отдушник на народното недоволство сега може да бъде обявяване дата на предсрочни парламентарни избори. Де-факто вие в момента сте под обсада. Носите ли вие някаква отговорност за това, че нам беше предотвратено това положение? Имаше ли някакъв момент, който можете да овладеете нещата или да проявите гъвкавост? Вижте, ние сме управляващи, можехме да предложим сила, но мисля, че ще бъдем разбрани, че силата е крайно средство, защото това са хора, които са наши съграждани. Другото, което ни вменяват като отговорност, мисля, че не е основателно и като вина едва ли не, защото ние смятаме, че националното спасение на България за излизането от кризата става с демократична процедура, с обсъждане на всички идеи и с въвеждането на всички идеи на политици, на политически сили, на парламентарни групи в една система от мерки, които определят политиката днес и за близка и по-далечна перспектива. Затова ние не можем да абдикираме от тази отговорност и смятаме, че трябва да съставим правителство, което да обясни какво ще прави, как ще реши проблемите на обществото, за да му вдъхне надежди и да направи по-поносима сегашната тежка обстановка.